Здравейте хора, без диски за пуснах нова игра. Там отгоре виждате, че има 1000 лева. Тази спортната колина е предишла. Ние излезнаха 0 лева и е много яко. Имам 1000 лева все още. Може да покупате първите и съм. Сега да спортните ще ги сложа отпред. Дали ако има повече. Ето и е това. Ето. Nico, check. Nico, the last one. Hi. Дедека на игра, защото както не взема извинете. Значи е тия. Тая е много яка, супер яка. Сега ако използваме това, яко вторията. И ако го сложим, да го сложим. И вижте, колко е яка. Много яка, просто. И стана по-яка за това, част е втора. Много ми хареса спорт. И не ми излезнаха никакви пари. Това е петия. Иначе ако ги взех тази колеги направят спортни, вече да изръщам много пари. А не ви ще взехме и трябва да събирам пари за като вземем. Значи ето е втората спортница. Която прави искам да е много ясно. Паркиране. В 11:25 имаш доста време.